в днескашният епизод на Gym on Books. Добрият тренер във времето става добър, защото почва да разбира от много аспекти нали, на живота, докато тясно специализирания културист нищо общо няма с добър тренер за обикновения човек. Здравейте, приятели! Аз съм Ицотрошев и вие слушате нашото фитнес подкаст шоу Gym on Books. Джим Book съществува благодарение на фитнес център Fit City Gym град Бургас. Това е местенцето, където ние тренираме и създаваме нашето подкаст шоу. Днес в нашето студио ни гостува един изключително интелигентен и вече натрупал доста опит фитнес треньор. Неговото име е Митко Базотев. Митко е от Бургас, но живее и работи в София. С Митко ще си говорим за историята на болибилдинга на Бургас, за последните му състезания, за това как се подготвя за тях, за работата му с клиенти като професионален фитнес треньор и много други интересни неща. Останете с нас до края на шоуто и ви гарантирам, че то ще бъде много интересно. И така, започваме! Мите, здравей, здравей, добре дошъл а, при нас в нашото студио. Изключително съм ти благодарен, че приема моята покана да гостуваш а, днес в нашия подкаст. Здрасти, батейце. Знаеш, ще те уважавам и тук този уикенд, който дойдох в Бургас, това ми беше основната така цел да ти гостувам. Ти ме покани преди около месец и много се радвам така за хората, които се развиват и и си гонят целите и мечтите. Благодаря ти, Митие, благодаря ти още един път. Сега в самото начало на нашия подкаст искам да започнем с а, събития, които са се случили изключително скоро при тебе, а именно твоето участие на а, един много силен турнир в Виена, който е международен. И ти там завоюва второ място а, и то доста така, как да кажа второ място, което може да бъде първо много лесно. Да. А, разкажи, разкажи ми за това състезание. Какво се случи? Подготовката ти за него и така като цяло да научим малко повече за него. Да, благодаря. За въпроса, ами състезанието е с участници от цял свят. Аз 2014 година съм участвал на същото състезание. Тогава заех трето място. Ам, тук имах избор след нашето републиканско в Подив. Имах избор от няколко състезания на които, нали? Така чудих се на кое да отида, но тук а, хората бяха най. как да кажа, най-отворени и най. най а, а, с най-добрите условия. Състезанието беше и доста силно, нали? Аз не исках да ходя на някакво състезание, на което сме двама човека в категория, примерно. И. А, с един унгарец спорихме за първото място като накрая обявиха, че двамата сме с едни и същи точки, но така и не разбрах по каква причина. Той е първи, вероятно защото нали, пак са лобита, на всяка рига има и на най-низко и на най-високо ниво, все пак субективен е спорта и унгарците бяха с пълен отбор, вице-президента е унгарка на федерацията и така, нормалните неща, но нали, по принцип не е много приятно, когато си на примерно 3-4 седмици повече диета си пазил от дадения състезател и той става преди теб. Нали, не е най-приятното нещо, но това е. <laughs> Продължаваме. Ме, много са интересни тези моменти. През годините ги наблюдаваме вече колко години е това е най-кофтито, което когато приема да си подготвен и всичко е в а, ръцете на съдиите. Не е само този спорт, има и други спортове такива, дори и в футбола, и в художествена гимнастика, и в много други спортове. Нали, в крайна сметка а, има го това, има го това субективно решение и наистина спонсори лобета, както каза Австралия, а това Австрия и Унгария. Да, да, да. <същи> така, <същи> колко време се подготвя Ай. за това състезание? Ами за това състезание, тук е малко по-интересна подготовката. исках да направя един експеримент, който, как, как да кажа, вече имах самочувствието да го направя, защото винаги съм имал в главата си едно предизвикателство. Може ли човек от една нормална форма, нали, която си поддържа в залата? Примерно за 40 или за 50 дни, или даже преди съм си мислил и за 20 дни, за 30, нали, такива по-екстремни неща да се подготви за състезание. И до Пловдив, до нашото републиканско, имах точно 54-5 дни подготовка. При положение, че преди съм се готвил по 5 месеца, 6 месеца е била нали, целенасочената тренировка, диета, режим, нали, в който човек е малко ограничен от всякакви други дейности. И тук натиснах така яко педала да го кажа, с три разови треновки на ден, които никога не бях правил, стигах до около 5 часа треновки на ден и е факт, че постигнах най-хубавата си форма, с най-много мускули, с най-малко мазнини, обезодняването ми беше перфектно, той е нормално ли вече след опита, който съм натрупал и като треньор и като състезател и, и така доволен съм много, значи до, до Австрия имах общо 11 седмици подготовка. 11 да, не е много, да. не е много тази подготовка, но справил съм много добре. Мерси. Мити, кажи ми, кога почна да се занимаваш. А, между другото, нека тук да, да кажем каква е разликата между а, твоя, твоята дисциплина в културизма и класическия. т.е. ти се зажва в класически културизъм. Точно така. Но каква е разликата между класическия културизъм? И, как да го наречем? професионалния културизъм? Как... и културизъм. И... Тя и... така и... се казва, да. Да, и, да. и културизма, нали, точно така. Е... Да. Ами е разликата. Културизма категорията са разпределение на килограми. Там, нали в ръста няма ограничения, те са до килограми, докато при нас класиците има ръст, и по някаква формула, нали, Световната федерация е изчислила и дадени килограми за конкретния ръст, които са допустими. Идеята е, че така както са ги сметнали, се постига най-хармонична физика, най- така хващаща окото, може би така да кажем. И това е идеята. При нас има ограничения в ръста и килограмите. Ами ти, защо избра точно тази дисциплина? В смисъл, а, а, твоята идея за културизма е именно тази ли е да си по-хармоничен, за разлика от нали, по-големите форми, по-големите мускули на другия културизъм. Да. Защо точно избра тази класически културизъм да се заеш в него. Ти всъщност въобще цялата ти спортна кариера е класически културизъм. ти нямаш, да. в другите, но no. очевидно това е, това е решение, което си взел да си бъдеш да се развиваш нали? само в класически културизъм. Да, но така. защо? Ами сега ще го кажа така. От, а... от началото тази дисциплина ми е избра мен, така да кажа, защото не бях подходящ за нея спрямо мускулите, нали, които имах. Аз бях и доста по-лек, нали, 2010 година. Нали, не изпълвах категорията. И във времето, а, нали, вече с натрупания опит, разбрах, че в този спорт специално, те и в другите е така, но тук е много специфично, че генетичните възможности на човек са определени. И реално аз с моята костна нали, система и стави и така нататък нямам, нямам шанс в другия културизъм. Просто нямам толкова мускули и това е предопределено. Нали, аз съм правил всичко както трябва но трупащи ни мускули, които всеки човек си има някаква предразположеност. Възможно е било във времето, ако дам здравето си на заден план, да опитам да отида на другия културизъм, но не е била това моята философия. Нали? Идеята ми е да сме здрави, а не отвътре не здрави, а отвънка сияещи. Да, може би това, че е било едно от нещата, които си имал предвид, нали? да не отиваш до тези крайности, които е, може би ако си тръгнал да ги правиш, тяло си да постигнеш до известна степен да. нали, на вече по-така сериозните, на по-сериозната културистична подготовка, където знаем, че изисква а, доста повече а, суплементи и, и, и химия, нека направо да си го кажем, съответно нали, и а, да. здравето вече е доста по... И пак, извинявай, че те прекъсвам. Да. И пак е интересно, аз наблюдавам хората, които реално са родени за този спорт. Защото нали? аз мятам, че нали, генетиката ми не е точно за този спорт. Но, но хората, които са родени с тези качества, специално най-добрите в този спорт, аз не смятам, че прекаляват с препаратите. Просто те на едно количество препарати и суплементи и на, на една и съща подготовка, може би, които правим аз и да кажем някой на плюс 100, примерно, категория, много е възможно той на същото възстановяване да постига просто много повече мускули. Да. Това си е, знаеш, пред, предопределено още с раждането на човек. Да, това са специфични неща, които наистина са така. Добре, мити, нека се върнем малко в нашия роден град Бургас. Между другото, как е тръпката, че от Нова Бургаса върнеш? Дори за някаква година. Е, аз редовно се връщам и тук ми е. Нали, да, аз съм си абсолютно. Сам, между другото, знаем. Сами приятели. Да, между другото, знаем, че а, нашия град така има една. А, как да кажа? епична история. Абсолютно. В, а, в, този спорт, нали? Независимо дали е класически културизъм или културизъм. хората от България го знаят. Че Бургас е много, много, много специално място. Uh, ти как започна, че? Коя зала, който надъха, как, uh, как реши да почнеш да занимаваш с този спорт? Ами аз първо, така, нали, първата ми мотивация дойде от баща ми, нали, който до ден днешен се тренира нали, от дете. Нали, първо от него нали, съм гледал и в последствие вече от хората около мен от списанията, знаеш, даже между другото ти си един от хората, нали, защото ти имаше, ти живееше в Америка, да, помня. Да, да. И аз още от тогава, нали, аз съм чел всяко твое интервю там, всяка твоя публикация, съм, нали, аз съм бил много вманячен, нали, така да кажем. Да, то, няма, нали, то няма, и друг вариант да успееш в дадело нещо, ако нямаш, нали, някакво вманячаване някакъв период от време. И а, много съм бил впечатлен от твоите разкази, и така, тая мечта, нали е била жива. Имаме Българин там, който е а, помня, примерно, а, едно твое, Един твой разговор с Мил Шарчев. Ти обясняваше за страната на бизнеса. Нали, на, а, много добре го помня, че някой го питал. А, а, нали, някой негов приятел говорил с него и го питал. А, за нещо строго, нали специфично за културизма, и той дотам спрял разговора и казал, това е моя бизнес, това струва и колко си. Ами, всъщност той някой бях аз. Да, да точно така. Всъщност той бях аз. Когато отидах при него, тогава го намерих, той едеше, трябваше да го чакам между другото, един час да се наеди, аз седях на страни и само го гледах. И между другото, Сарчев, тогава първия ми курс за треньори в, в Штатите, бях, се запалих главно от него от Том Имаше една организация тогава, АССА, и те дваната бяха в тази организация. Аз съм от България, а, ти скоро ги познавам, нали? Това е моето място. И така, и след това направих контакт, нали, с него, но наистина, когато тях при него, тогава имаше, тогава Тинейшън, едно много известно а, онлайн издание, тогава се казваше и там първите материали за, за колана, за колана на Полчек, мисля, че беше 4 стати, а, 4... Един материал на 4 части. И там Полчек нали, защо колана не трябва да се носи, кога трябва да се носи, бла-бла-бла и бла, бла, е така нататък. Да. И аз реших да го питам това. Той какво мисли по въпроса. И познай. Направо ти <laughs> ударих на такъв камък. Разбира се, не му се сърдих. Исках дори да почна работа при него някъде в залата. Да. Той беше взел една зала. Не, беше много добре агента, смисъл приема, говорих, мисля, но момента в който да га задълбочиш а, нали, малко и сега вече не е така, сега вече не е така, едно време беше така, сега вече а, малко са по-различни да, нещата, да. но да, а, добри мити, как си ги спомняш? Помня аз изключително в пенали, казвам ти, просто съм бил много впечатлен и, и самия факт, че българин нали, отива и се докосва до тези хора, които сме ги имали за икони, за... Да. Нали, сега в днешно време вече е по-лесно, отиваш нали, с всеки, си правиш снимка, но, но тогава е било друго и ние тук гледахме само списанията и, и е било голяма мотивация това нещо. Еми на мене беше мечта аз да отида там и е да отида в Меката, нали, в Венес, в истинския гол нали, джим, където е Автентични. автентични. Същност не, защото първи е 60 някакъв година те го разваля, че го преместват всяка е, нали? Аха. Но Арнолд съм видял там, други много известни хора. Това ми беше на голяма тръпка, че аз нямаше как, просто аз казах няма как да съм тук и да не отида да ги видя, нали тия работи. Наистина да, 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 ги видя, това беше 2000 та година, много отдавна вече 20 на години има. Но да, нали, това е страстта. Е, да, това е, това е страстта, нали. Сега вече малко по-различно човек разсъждава нали, и, и мисли, но тогава наистина е било нещо огромно нали, за, за, да. Нали, за мен да, да да го направя. Това е такъв един стимул, който да постоянно та влече и да дърпа различно в тая посока и ти въобще не мислиш за нищо друго. В смисъл, mm. мислиш, нали, но Начин. гледаш как да... Човек, аз намерих работа на две пресечки от Gold джим, човек. Само за да си наблизо. И най-шко най ми казаха, човек, да Взех една работа, която буквално беше на три пресечки на Уилшер Боливар, има там в Санта Моника и а, казах, окей, аз искам да тренирам и пата да тренирам там. И те ми казаха, ми сори, обаче тази работа не позволява да ходиш да тренираш. И аз казах, М -м, ми, <рис sano akla> няма как да остана тая работа. Да. Мисля, нямаш как да съм на, три пресечки от, нали, от меката и да, да, да не мога да отида до тази зала. Нямаш как. Да. И просто им казах, че няма как да стане. И така. Добре, Айде. продължаваме, продължаваме с те. Окей. Да. Първи, първи, стъпки за зал. зала. Коя зала почна да треннеш, между другото? Първи стъпки започнахме. Имаше една зала в хотел Драма. При, при Мишо ли? При и при банката. Е, Мишката е много, хубав много Точно ще живее в Америка, между другото. Да, да, да. Много готин, колега, бяха... много добър приятел, в смисъл много готин, много Да, първите, първите, години на... И така на много, как да кажа, на много брутално трениране и доста и травме натрупахме и това, но пък изградихме хубава основа нали, с моите приятели и, и беше уникална среда. И интересното е, това си говорим, защото с, с някои от тях продължаваме и до ден днешен да се тренираме и да се чуваме, и да се обсъждаме как тази страст, че то ще стане 20 години, тренираме близо, тази страст не само, че продължаваме, тя се усилва. Нали, но в вече малко по-профилирана, нали, защото ако пък човек само към това се насочи, чисто към тренировката, нали, не, е, не е много окей okay за всички други аспекти на живота. Нали? Но, но тази страст ни, ни помага много и в живота. Защото точно както каза, ти тя те отвлича от всичко друго, ти, ти се насочи на там. А, да, помага, виж, примерът е баща ти, чуй, той днешен продължава тренира да. и при него тази страст не е умрява. Аз съм, между другото, направо някак път, някак път, ми се налага да спра да тренирам. Някак път това лято, например, направих а, малко фаствах, това лято свалих килограми, обаче това ми се отрази на тренировката, да реших малко да почина, но направо това беше някакъв мега, мега голям стрес след това как ще започна и самия. А, самото чувство, че ами ако никога не мога да започна да тренирам, пак аз... Е, това нещо направо ти казвам, беше много, много силно и много тежко. Това е, може би, извинявай, че ти прекъсвам, да. може би, най-големия ми страх. Да. Ако по някаква причина, нали, нямам възможност да. Без значение дали ще е фитнес, дали, нали, движението за мен е... Да. Голяма е, това... Спомням си, в Elite Fitness това малко се увятребува, има агенти в Америка. Mm -hmm, знам ги. Да, DFT и, и компании на един семинар, той точно това каза, нали? Страха, когато... Не му е страх, вика от абсолютно не DFT, само забравих името, Саш се сети, той е живее в Кипър. Да. А, и а, той вика така, нищо не е страх, човек от, контузия, от работа, нищо. Единствено в момента, в който залътът, ще вляза залата и ще направя последния пиар. Да. Нали? Защото в един момент, в момент, в който, окей, ти правиш последния пиар, няма как да... Няма как да, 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 да постоянно да правиш... Да, да правиш пиаре, нали? Идва. Така. Е. момент, в който, нали, момента, okay, окей, това е твоя последен пиар. <laughs> така че това са наистина нали, хора, които не могат нали, без спорта, без тренировки, независимо, а, независимо кой е спорта. А, той има и в други сфери нали, на живота. Някои хора да, да, но... правят други спортове, при има колездини, има ли, не е смисъл, това са някакви такива неща. Ние Про... сме си избрали този път. Нали? Да, да, и аз трябва да ти кажа, че го приличавам това да отижда, да тренираш а, а, както хората примерно се напиват, пушат, взимат някакви наркотици, правят някакви глупости, за да избягат от нали, ежедневния стрес и така нататък. Да. За мен тренировката е точно това нещо. Тя е еквивалент. Да. Но според мен е по-полезен. Да. След това, нали, казахме, там се започнал. Да. Имаш ли спомени от, от, от нашата бургаска легендарна зала Атланта? И от, и от там имам спомени. И там бяха всички легенди на града и, ти там се тренираш. Аз оттам ми е останала и тази такава тренировъчна етика, нали, така да го кажа, на трениране до, до последно, нали, винаги сме се раздавали, и, което между другото във времето, нали, даже миналата година скъсах бедрения мускул, външната глава, нали, вече в последните тук 2-3 години усещах, че нали, това е друга тема, ама е хубаво да го кажа, нали, по тялото си вътрешното си усещане, усещах, че тия най големите тежести не са окей okay за мен дали за винаги, дали в този момент, но не са окей. Okay. Вече усещах много неща. И, и така това скъсване ме, ме отрезви и много ми промени тренировката и много се радвам, че така стана, защото нали, една глава не е толкова проблем, че я няма, но пък примерно здравето се запазва за, за много по-голям период. Да, така е, мите не само на мускулите и стави, когато човек наистина стане има проблем, трябва да внимава. Не е в този момент, в който ние сме, ние сме построени, за да правим едни упражнения по-добре, а едни упражнения не можем да ги правим толкова по-добре. На едни движения сме много силни, на други не сме много силни. И, и точно е това, когато приема, имаме слаби места, имаме слаби точки и не е неразумно да натискаш през тази слаба точка за сметка на контузия, която пък след това ще изкара, приема, нали, много по-дълго време нали, от строя. Така че това също много внимавам, че също много внимавам има, има упражнения, които наистина са да, те са а, основни упражнения, гледам винаги да са аз основно правя нали, основни движения в момента, но имам един момент в който а, трябва да внимаваш. Окей, има и альтернативи. Има и альтернативни движения, които а, да, егото, да, искаш да силен, искаш да джинеш танга, а, искаш да я поддържаш тази сила, но трябва човек да внимава и идва момента в който Тялото започва да се износва и трябва да търсим точно тези альтернативи, които пак биха не държали да сме по-силни, пак биха не държали нашата мускулна маса, но вече доста по-безопасно. Много си прав за това, обаче а, както аз, както и предполагам много хора, ето ние ги говорим тези неща, ще ги чуя някой по-млад нали, трениращ, но докато не мине сам през това нещо, докато не си научил урока, няма да го повярва и да го промен, защото аз от много така нали, с хора съм чувал и съм го вътре в мен, обаче ето дали заради его, което казваш, дали по някаква друга причина, докато, нали, така не получих един шамар, така звучен, нали, и не паднах с 220 кг, нали, по лице, нали, и не скъсах този бедрен мускул, аз не си научих урок. И че... пак минах леко, нали, смисъл с тия килограме можеше да се инвалидизирам завинаги, нали. Ами ти в 2009 печелиш първо място на конкурса при нашия общ приятел, господин Хубенов. Нека да му споменим и неговото да. име. А, тогава беше много така интересен този турнир. Хубаво е да се връщаме и спомним тези неща, защото те наистина, аз между другото, а, само леко така да отварям една тяна. Скоро говорих с Киро, с Киро Скалата, поканил съм го и него човек. Да. Сега трябва да дам и кредит на тия работа човек. Те бяха хората, които още при 20 години почнаха да правят предания по телевизора. И сега, каквито да се влекото и да е било, никой нямаше смелостта и никой не може да ги прави тези работи. И, те ги правиха и, и, и се замисля, аз сега ако ги гледам, ще има интересни раздавачи, които, които, в момента ще са ми интересни. Мам, много си прав, аз някой път си връщам към старец списания, си пазя абсолютно всички списания. Да. От 2001 имам всички буреве на абсолютно всички списания. Да, и кажи ми, какво стана сега там? Първо и... място, това то, турнир. Ева, би... е нали, на Светлио, поддържаха го няколко години. Беше интересен човек. Това бяха първите Пус... така. Uh, първите, uh, нали, то беше нали, световна тенденция нали, по големите списания, нали, но да. тук за България така първите подобни Са, състезания. Това. това беше нещо невероятно. Аз тя тръпката беше се едно съм на световно първенство, нали? Да. нали ти изведнъж от някакво момче от залата да придобиваш така някаква известност, нали, защото нямаше фейсбук такива неща Или може и да имало, ама не, а, мид 29, мид 29. Фейсбук так му е започвал тогава. 27, да, а, още нямаше всеки, примерно, не, не, не няма, и такива не. неща. И няма кой да те види, кой, нали, знаете, кръга от залата. И изведнъж придобиваш така някаква популярност, някой говори за теб, чува се, нали, то просто това е страшна тръпка и, и... наистина и аз му благодаря, че нали, тая възможност ни е предоставил да пазиш диета, позираш нали, някакви неща, които голяма тръпка бяха. Да, да, наистина. наистина. Да. Аз помня, Бошката Бочев, той беше станал и то на да. един турнир първи. И така. Той беше на момчил един турнир. На по... Кого... ли беше? Да. На Power Beauty. На Power Beauty. А, беше. Може, може. Помня го даже и снимките ги помня, бе. То бяха. <laughs> да, ми готини, готини времена. Да. Да, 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 да. Така. А, след това заминаваш за София, Мити, нали, от Бургас. Да. А, как така стана? Как, как ами, аз заминаваш? В София? отидох да уча. Отчел да, да, учиш, да да. И, да, и така и останах, нали? Нали, аз, че съм останал там, аз доста време прекарвам в Бургас, нали, и пътувам, не нали, да съм само там, но, но основ, основно, там се живее. София и там, между другото, първата зала така се случи, че там ми беше квартирата в Дружба и първата зала на Дискрим. Нали, може би хората са чували покрай там един мутренски Дискрим. Дискотеката не, е... беше тогава, някаква дискотека ли беше това? А, какво беше? То... Може и да имало дискотека, има голяма зала, той е цял спортен комплекс, а може и да имало преди дискотека, нали, аз това говорим 2005-2004, 2005 нали, години, и та, та идеята ми е, че там попаднах в среда, се е носил в Атлант Бургас. Значи говоря за хора, изключителни спортисти, някои спортисти, други бандити, няма значение, но, но хората бяха там създадох така контакти и, и приятелства, които до ден днешен ние сме мога да кажа, доста близки и там се тренираше на смърт. Значи там, ако ни клекнеш 200 и не дръпнеш 200 тяга днеска, те ще ти бият един шамари и заминаваш. Нали? Говорим за хора, френско се правиш с... Не аз, нали? защото аз нямам лакти за тия неща. Имаш момчета с по 120, дигам им като натяга штангата, пукат лакти, вратове, кой е скъсал. Няма там, беше на невероятна среда. Аз до ден днешен не помня с един подиум, който тогава така подиуми нямаше във всяка зала, нали, дървени подиуми, невероятно беше, аз две години там съм тренирал всяка вечер, невероятни не спомени. Яката работа, да, супер, да. супер. Добре, ами а, след това ти завършваш училище и а, така вече почваш по-професионално да се занимаваш с... А... Uh, с въобще с как да кажеш, с тренировката на хора. Вече, почеш, да. вече ставаш треньор, почваш работа като треньор и почваш вече професионално да се занимаваш да. не само с себе си, но вече и това ти става част от твоя бизнес. Тоест ти почваш да работиш, работиш да. в някаква зала в колегите от uh, FLYS, От Там се почна работа. да. Там се почна работа. Да. работа и вече uh, в днешно време си имаш собствен бизнес как се да, казва това? Тренирам си, ами имам сайт bazofit.com, съответно и страницата в Инстаграм и във Facebook е bazofit, дали, и се занимавам с консултации на хора, онлайн тренировки, режими, нали, целия пакет услуги, който може да се предложи от разстояние. И тогава си спомням, че като започнах, нали, да работя по залите, имаше така едни две години, в които то тогава няма и от кой да го научиш, то е така да го кажа за наяд, нали, страновките на хора. Ти имаш доста повече опит от мен, нали, знаеш колко важни неща са. Първо да си психолог, по, нали, в общо взето да си тренер е едно от последните неща, които са важни за тази професия, поне така, нали, това е моят опит. И защото много от хората ни идват за да тренират реално. Те идват за съвсем други причини. И, а, и това си спомням много ясно, че около две години съм работил без успех в това нещо. Като казвам без успех, с много малко хора, които са искали нали, да ползват нали, услугата, която предлагам. И след първото ми състезание 2010 година, аз взех второ място още на дебюта си, работата ми рязко тръгна нагоре. И, и така отдавам значение, нали, че нали, сцената и така някаква признатост да имаш е, е нещо, което е нужно в тази сфера. може. Сега, сега, в момента, вече може да се мине и без това нещо, защото, нали, ако имаш повече лайкове там на снимките си и на това, пак хората те търсят, нали? Но тогава това беше варианта, поне за мен, някой да изобщо да чуе за мен, нали, в другия град и да ползва услугите ми. Ами, мите, така е, обаче, наистина въпросът е много интересен. Той има две страни. Та да, наистина, когато човек излезе на, на полиума и подобя малко повече известност, хората някак си повече му се доверяват. Хората повече му се Окей, той е станал шампион, значи знае какво прави. От другата страна, нали, има го човека, който, окей, не е излизал на стезание, не е чак в толкова добра форма, но пък също може да бъде много добър специалист. Да, Разбираш ли? даже, И... извинявай, че прекъсвам, даже в пъти по-добър може да бъде, защото да бъде. дадения шампион, аз познавам шампиони, които а, а, те то, са толкова здрави генетично, че нямат една травма при безумни тренировки. Нямат едно поражение върху тялото при безумни дозировки от препарати. Нали? Просто те хората са създадени за това и клиентите мислят, че и те ще са така, но, но реално съм виждал случаи на много повредени хора. -та, това, което казваш за човека, нали, примерно е случай както си ти, е в пъти някой път по-полезно и е по-истинско знанието, отколкото нали, от шампиона на... И, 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 и забравяме, ние, ние като треньори забравяме нещо много важно понякога. Някога забравяме защо клиентът е дошъл при нас. Защото примерно, окей, той може да е шампион, да речем, на културизъм. Обаче това не означава, че ако примерно аз съм някой обикновен човек, който примерно, да речем, примерно, имам някаква операция, искам да направя някаква рехабилитация или пък просто искам да вляза, стана малко по-силен, да натрупа малко мускулна маса, ти ще си най добрият треньор. Защото в един момент нещата много се разминават. Този човек приема е бил културист, нали, да, културизма какво е, нали, да излия на сцената с добра форма, баба. Но, ако на човека това не, е, това не му е, основната идея, ако той иска съвсем различни неща, и е ето вече се получават, нали, е разминавания. За жалост, има е тази тенденция, според мен, нали, не му е, човек. Интернет и е, интернет, колкото е полезен, толкова, нали, може да бъде. Хората се създават и ни... Една, една виртуална реалност, която фактически... Няма нищо още с реалността. Няма, ня... да, да, тя също за това е виртуална реалност, тя да. съществува само в интернет и нали, хората възприемат едни неща по един начин, но реално в реалния живот тя е друга, получават се разминавания, но така и е на всяка речих, трябва... Аз за това нали, апелирам хората да мислят да използват головите си, нали, да разсъждават АДЖИБА, а, защо да отида при този човек, а не при оне, нали, да гледат малко по-вдълбочина на нещата. И бе, така е. Така по, е. По този въпрос а, за, добрият треньор във времето става добър, а, защото почва да разбира от много аспекти нали, на живота, докато тясно специализираният културист нищо общо няма с добър треньор за обикновения човек. Сега, то така е в, в трибоя, в, три в по-силовите на... и сега, примерно, ти ако си решил да, си, да, према, да тренираш атлети, макар, че това в България е доста, нали, няма много голям пазар на това, но например, ако ти се реши да тренираш атлети, окей, ти ще бъдеш най-добрия тренер по атлети, ти ще дойдат само атлети, ти ще бъдеш специализиран само за атлети. Конкретно с да. Да, лека да. атлетика, баскетбол, има различни спортове, където там хората трябва да са силни, да, да имат мускули, нали, защото ти виждаш колко агресивен вече спорта а, да, но състезателният не... спорт и спорта за здраве и обикновения човек, да, знаеш съвсем да, различни. Да, така че трябва тря, тря да да и, и ние трябва да помагаме на самите хора да бъдат достатъчно образовани да могат да виждат тази разлика. Да могат да виждат тази разлика, така да имат по-лесно да могат да се изберат тренира да работят. Нали, защото наистина е възможно да се получат. А, да се получат контузи, нали, човека, но... няма да. Няма не да... Само и ще и... бъде с програма, която не е за тази цел, нали, която той е при него. Абсолютно. И хората и губят мотивация във времето. И ти знаеш, но всичко това става с много години опит нали, в професията. Аз мога да кажа по себе си в началото нали, типичната грешка, на, защото съм бил строго профилиран за състезания и за най-целите нали, на най- в маниячения културизъм, така да кажа. И сега с при мен идва примерно човек, ръководител на 200 човека под него, нали, 200 негови подчинени, Човека трябва да разсъждава, той иска а, много, а, много, различни неща от, от, от една състезателна подготовка. И, и, съответно аз му давам да еде пилешко и краставици а, примерно 5 дни, нали, на 6 да зарежда, нали, ни такива а, безумни неща, които нямат общо с реалността и човека на втора ценца губи мотивация и той или пък го контузваш с някакви тромвки, които му товарят нервната система, той прямо през деня тя е била изпържена от напрежение, той идва при теб, всичко го боли от нервно напрежение. Ти му го натегнеш максимално, примерно, като тренировка, която ти си правил, но тя няма общо с него. И той се контузва, нали? И това са такива грешки, които във времето, нали? Аз, аз съм ги правил, аз ги давам от собствен пример, нали? И, а, и, това си давам сметка, че като видя сега някой момче, нали? То от някъде трябва да започне, то няма как, нали? Но като видя някой момче с 3 опит и два месеца тренировки на третия месец почва да си предлага услугите нали нека хората малко да се замислят нали за какъв опит има самия той през какво е минал. нали неговите клиенти през какво са минали това са много важни неща да не гледат само обвивката че някой е направил някакво плажно телце там за нали за два месеца и вече си предлага услуги нали професионалната работа е много по различно нещо. Да така е наистина но а Е, това е нещата, които интернет прави и това е в такъв свят живеем в момента и затова хората трябва малко повече да, да мислят, но пак ти казвам, ние, трябва, ние сме хората, които трябва да показваме тая разлика, за да могат те да а, бъдат по-информирани. И като се говорихме, че за тренировка, как, а, доколкото разбрах, ти използваш малко по-различна методика на трениране, каква е тя? Би ли споделила? В смисъл, по-различна методика за към твоите тренировки или към с клиентите, които работиш или в, и, и за двете? Ами, сега тя, по-различната методика, нали, тя за всеки човек, знаеш, е, е, е различно. Специално предполагам, че въпросът, който ме питаше е за една състезателна подготовка. Как процедираме и, и тази методика, тя е не само тренировъчна, ами тя е цялостния план, така да го кажем и той в момента вече много хора нали, го правят, но допреди 3-4 години беше най-нормалното -но, нещо да не се ядат въглехидрати, да не се ядат мазнини, нали, самите тренировки бяха по-различни, докато аз още тогава така от мои опити от по-успели хора, нали, което съм го чувал и от чужденци, нали, аз много съм се интересувал, че е огледал и така нататък, установих, че всъщност на, състезателя му трябва храна и то не малко. И не малко въглехидрати, и немалко малко мазнини. А, просто тренировката трябва да, да е правилно направена, за да могат да се изгорят и всички процеси в тялото да текат. Иначе, като каже някой, махам въглехидрати, махаш въглехидрати, но той метаболизма отговаря с забавяне, а не с забързване. Значи не тренираш достатъчно. Не... В такъв смисъл нали, е по-различна моята методика, която вече нали, много хора я е прилагат. Вече не е нещо ново, но при 3-4 години смятам, че беше по някакъв начин новаторство в спорта. Да. А, храненето. Ти успя ли за себе си да достигнеш до, до а, модел на хранене, което мислиш, че е а, приложимо на своите клиенти по някакъв начин универсално? т.е. така, че да можеш лесно да го прилагаш и съответно нали, да, да бъде успешно. Тоест, ако да го кажа малко по-различно, на, намерил ли се най-добрата диета или най-добрия хранителен план, нали, имайки предвид опита, който имаш през годините, специално за обикновените хора, не за трениращи хора, за твоите клиенти. Какво мислиш? Кой, кой е най-добрият подход? Ами, нали, така като универсално зададен въпрос, нали, така и ще отговоря. Нали, ясно е, че за, за различните хора, нали, ясно е, че всеки има нали, те са 100 човека, 100 различни варианта. Нали, един има физическо натоварване в работа си, другия няма, другия пък нали, има повече стрес. Нали, това е ясно, но, но, така, ако трябва универсално да отговоря, а най-здравословно и, и не само здравословно, и чисто енергията на човек да е по-голяма и да да няма нали, така едно така да го кажа, затлачване на организма с храна достигнах до извода, че много малко храна е нужна на, на един човек. И като казвам много малко храна, мога да дам пример със себе си, че а, дори по време на подготовката и при това е имало момен... не е имало моменти. Основна част е била с няма и 2000 калории, в калории ако го говоря, на три тренировки на ден и нали пак храниш мускулите, значи тази храна, която сега има и друго нещо, че нали с напредване на годините според мен малко по-малко храна ни трябва, защото преди съм ядял много повече, но е било грешка и аз не съм се чувствал и окей. Okay. Реално на човек му трябва много малко храна, наистина много малко, няколко шепи храна за деня, за да се чувства добре и то говорим за хубава храна, качествена нали. Другото е, че тази джънкфуд, така както я наричат, тя създава много промени и в психиката на човека, и в вкусовите му рецептори, инсулина, панкреаса, не знае какво се случва, но там са получават и гладове, такива, знаеш, такива неистински, фалшиви нали, сигнали, тялото праща и хората прияждат, толкова много храна има в тях, това са токсини, почервата. това е нали, една много дълга тема, която аз доста съм се задълбочил, защото Нали, основно разсъждавам за нали, човек да е здрав, той като е здрав, но се получават и нещата. А, наистина е така. Аз също съм много голяма слабост ми на тази тема. А, но а, ние точно това. Е, ето виж, работа на добрия модерен треньор. Това е голяма част на, от, от работа на треньора, от нашата работа, защото окей, това, което правим в залата, е, упражненията, които правим, те са окей. Нали, те са една част. Но какво се случва? Окей, човекът е при нас един час. Час и половина какво след това? Работа, стрес, гадна храна и всичко това нещо буквално а, как да кажа, а, унищожава нашия труд, нашата тренировка, ако другите неща не са направени както трябва. Така че а, точно е тя работа, които казна джанк джанкфута, тази храна, която ние трябва да образоваме хората, и не само с храната, но да им казваме, че стреса, стреса от живота, стреса от взаимоотношенията им с другите хора, те също могат да бъдат фактор, много важен фактор, да речем примерно за отслабването, защото примерно когато си в стрес цял ден, нали, има хормони в тялото, които са а, постоянно увеличени и те реално ти спират отслабването и изгарянето на мазаните. Но това ти, примерно, ако не го кажеш на човека, знаеш какво са получаваме ти? Имаме много такива хора, Окей, okay, тренираме добре. Не деда да ядеш това, не де да ядеш това. Тя не яде, тя гладува. И нищо. Разбираш? Да. жена, която стои 10 кг, нали? това, е, това е много. И, и, всичко прави, всичко, обаче нищо не става. Е, хубаво, какво става тогава? Значи, къде е проблема? Не се храним, тренираме и не отсаваме. Ами, има нещо. Има, има някакъв стрес в живота. Има някакъв стрес в живота, който а, просто спира. Спира, нали? А, процеса, нали, да тръгне този процес, аз да се случва нещо. Да. И ние трябва, ние трябва да можем да го намерим. Ние трябва да можем да, да, го покажем и да може да, да се справим с него, нали, за да могат да трябва да случват нещата. Но реално за това и не се плаща. Нали? Да, и това са много таки не, интересни неща, които а, наистина трябва много сериозен професионализъм и а, не знам, човек трябва да да, да, ги, да ги учи работи. Да, ги, ги учи да да ги, учи, работи, да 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 ги прилага. През всичко това. Да. Аз конкретен пример ще дам с едно момиче, което беше на много малко калории. Нали, ясно е, че малкото калории забавят метаболизма. А, и на изключително много тренировка на ден. Ама изключително много. Говорим за ини бягания по 10 км, пък сутрин правя нещо, пък штанги, пък цял ден нещо се тренира. Тя нали, е тотално вече в маниачена, искам да ги сваляте килограми и няма и не мърда. И аз още като я видях, самата и кожа и водната задръжка по крака, нали, по задните части, нали, а, веднага ми стана ясно, че кортизола нали, е то хомони, нали, в космоса. И, и, само като спряхме кардиото, нали, което сега нали, звучи малко странно, тя за, примерно, за две седмици направи разлика, която една година ни е правила. Да. Нали, само като и се успокоиха нали, катаболните хормони нали, и така. И това е, но то трябва да имаш очи да го видиш това нещо. Да, между mm. другото, така, доста нови, нови неща а, ни показват, че а, кортизола е а, анаболен към мазнините mm -hmm. и в същото време а, катаболен към мускулите. Тоест, а при, при високи негови нива, тогава когато не трябва да бъдат динати, те действат точно по този начин. Тоест, те не само, че ни помагат да сваляме напротив, Разбираш, ма ти действа на болно на, да. на точно тия мъзнини, които нали, искаме да свалим. В същото време разрушават мускулите, нали, което е нали, точно вариант. Да, най лошия вариант, точно това, нали, което ние искаме да избегнем. Така че а, важни, а, важни, неща, важни неща, които трябва да обръщаме много внимание. А, Мити е химията, а на болно правим с тия работи? Че? Ко правим с този проблем? Как, а, как го виждаш, че като явление, не само в а, нашия спорт, като явление, е въобще, Вся в момента между другото в Америка е много а, така модерно, между другото, съвсем легално. Хора над 50 години, както едно време, беше хормонната терапия с жените и нали, мъжете малко бяхме, не бяхме са били, нали, Що това е в, на Запад а, дискриминиране от гледна точка на тези хормонни терапии, но днес. Вече нали, наблюдаваме доста така, оказва се, че, че е един хормон, който има много голямо значение в организма на, на мъжа, отгледна точка на сърдечно-съдови заболявания, натрупване на мазнини, а, както ти каза преди малко, а, инсулина, инсулинова резистентност и така нататък. А, и вече а, нали, говорим за една терапия, нали, която след 50, когато тестеронът вече започва рязко да пада, нали, и вече гледаме нали, на четверонката едно а, средство за подобряване на качеството на живот. Нали? но това е след, след 50, нали? когато вече човек наистина целта не е да, да, да се подобрим. Окей, ние устаряваме мускулите часовато, но искаме да задържим това качество на живот, което сме имали като по млади и да го удължим на нали, във времето. Но какво се случва при младите човек? Какво става при младите, които масово в момента, как мислиш, се по тази това е необходимост или по-скоро... Конкретно по твой въпрос, първо за над 50 години много интересно а, мнение наскоро гледах на, на Дориан И Той казва така, повдигна си двете ръце, нали, казва в едната ми ръка имам 200 мг. тестостерон, даже с конкретни дозировки нали, говорим нали, за да може и хората да ги чуят. Нали. Не говорим за грамове и за хапчета и за нали, пет вида препарати и така. Говорим за 200 мг тестерон седмично. Близка доза до това, което сме произвеждали, като нали, хората са произвеждали в някаква възраст. Нали. И той казва така, в една ръка имам 200 мг тестерон, и съм нали, така, сочен в обществото, че нали, аз взимам стероиди, нали, това е нещо... Ужасно, това е смърт и така нататък. И в другата ръка казва, имам една шепа хапчета за сърце, за там диабет, за не знам какво, нали, хората, нали, такива старостни болести, нали. И, и вика от едната страна, нали, имам много лош well-being, нали, на английски, както го казват, нали, качество на живот. От другата страна, викам, имам една инжекция седмично, хубава храна, с някакъв спорт. И качеството ми на живота е като на 30 или на 40 или нали. И аз съм по принцип привърженик, сега нали аз го казвам от сегашна гледна точка, но гледам доста хора, които а, такива стари нали, културисти, които са вече на 70 и нагоре и гледам как те са с енергията и, и качеството на живот, както са били на 30. Е, Робин Робинсън е примерно един такъв пример, нали, хората, но има много важни условия, които нали, масовия нали, потребител, той не си дава сметка какво значи хранителен режим и то не е режим, който да ти е наложен от някой и да ти е трудно да го спазваш. А говорим за просто качествена храна, храна на която да се наслаждаваш и да не ти е някаква мъка да го спазваш. Нали? Говорим за минимална дозировка, за всеки ден спорт, неща, които нали, хората си казват, да, да, ами, да, и аз така, нали, но не го правиш така. <съква> не ги правите така стероидите, масовото използване на стероиди, т.е. безразсъдното използване на стероиди при младите. Това е вече нали, грозната страна на, то даже вече на спорта, то, не е, то това не е вече и спорт. Нали. Аз съм нали, против не човек, който не се състезава, човек, който не разбира, който е на години, които до 25, какви стероиди, какви, всичко бушува в тялото ти, трябва да ти хубава храна, трябва да ти тренировки. Има и друго, че такова е времето, че всеки трябва за месец, за два да постигне нещо. Нали, такива са години, нали, гледаш от Инстаграм, от всякъде най-проспериращите звезди в света са на сериозни дозировки. Нали. То е вид, нали, за професионалното око е видимо. Нали. И всеки гони нали, някакъв такъв образ, който е наложен в обществото и Трудно е да избягаш, такова е времето. Но е безумното, особено за хора по 25 години. И като чувам за какви дозировки става въпроси, за... Значи искам да я кажа едно. На човек, който тренират, и това съм го установил във времето, защото и аз съм правил грешки, и, нали, от опит го казвам. На човек, който тренира наистина, дава, раздава се в зала, тренира правилно, оптимизирал е, нали, не да тренира по 3 часа, нали, това не говорим, нали, да, потисне всички системи в тялото. Говорим оптимизирана хубава тренировка, говорим качествена храна, му трябва много малко, ама много малко подсилване. Ако изобщо нали, има идея нещо да, да прави, ако ще изкарва пари от това или ако ще състеза, много малко му трябва. казвам, много малко, ако искаш, мога да кажа някаква дозировка, не знам, или Кажи, или да, не е да, окей, да. Защото, не, кажи, няма проблем, а, аз. Говорим за а, от нещо да вземеш две хапченца, примерно 20 мг или да сложиш тестостерон 200 мг. Това. За това говорим на седмица. Нали. Една-две единици растежен хормон. Това са дозировки, нали? които може би са приемливи за тялото по някакъв начин. Нали. А всичко нагоре, което чувам и което гледам за какво става въпрос, без никаква идея от изследвания преди, след цикъл, видими такива дефекти, които се получават, нали, кръв налягане и така нататък. Не знам, според мен след 10 на години ще има много смъртни случаи. Мога и аз да ти кажа няколко дози. Едно време, като бях в Штатите, значи 1000 мг, 1 грам на седмица се смяташе за, за, една висока, за една много висока доза, но границата, границата нали, примерно, между нормалния трениращ, говорите нормалния нормалният трениращ, много тежко нормален трениращ, т.е. аматьор културист или пък силов дет, нали, и професионализма. Значи, 506 мг комбиниран орален и а, инжекцион, нали, 506 мг, това беше нещо нормално. Един грам беше, вече отиваш към, вече отиваш в, а, в влизаш в зоната на здрача. Влизаш в зоната на здрача. А сега аз чувам и ни 2 грама, 3 грама на синица. Това са, това са зверски неща. Е Напро. Не мога да. Нали, не говоря за хормоните, нали, за инсулина и за другите работи, но много са задигнали нещата. Много и. Това е голям пик на хормони. После има голям спад. Оттам там става вече и. Нали, Та е зависимост, където се получава. Докато за другото, лекото стимулиране, там продължаваш се на твоите хормони след това и няма. Нали, много е важно по време на докато ги взимаш, какво друго приемаш, чисто да стимулираш твоите производства. Тя с темата е, нали, трябва пак професионално човек да се отнесе към нея, но, но е безумно това, което гледам. Да, ти е много добре каза една дума при малко зависимост. Сега, а, а, чисто научно, нали, малко така. А, колко са зави... Каква е пристрастеността към стероидите? Има ли я? Няма ли я? Тук може да спорим да говорим много. Но, в един момент, който ти вземеш нещо и направиш някаква форма, ти използваш една доза. От тази нататък ти напомпваш, се надуваш, се че се вдига, нали, вече нещата стават по-различни. В момента, в който ги спреш, това всичкото нещо, нали, голяма част това нещо пада. Особено, нали, ако се прави парлапанската, нали, ако не се прави както трябва, окей, това нещо пада. И да втори цикъл. В втори цикъл винаги трябва да бъде малко по-голям от първи или почти винаги, за да мога да направим това, което сме били. И така се получава една, нали, първицка, вторицка, третицка, увеличаваме, увеличаваме, увеличаваме. И в един момент наистина трябва да спреш. всичко се случва, че в живота, нали, бил си млад, бил си по-свободен, в един момент, нали, създаваш семейство, взимаш бизнес, почваш да правиш, нали, не може да... обаче в един момент, нали, вече не може да поддържаш тази форма и вече идва на психическо ниво, нали, той е образ, който е създаден за теб, нали, но от кива нали, които ги наблюдавам нали, в залата, има много, много, много голямо наблюдение през годините, нали, създаден един образ, защото нали, това е нали, обществото а, да приема нали, с това, каква кола имаш, нали, това е а, нали, колко си голям в ки какви нали, това е модата. Нали, а, грешното а, нали, приемане на хората, каквито са нали, от външния ми нали. И в един момент вече идва удрата много сериозно психиката и в депресира също, ти това не не можеш да го поддържаш. А ако решиш да го поддържаш вече, филма се задълбочава, нали? се е по-голям, все е по-голям, все е по-голям. По да. И в един момент аз много, много се чуя. Страхотни хора, страхотни момчета, те се променят, характера се променя, развиваш ме ти. И в един момент почват, нали? Абе, човек, прекрасно момче, развиваш. Идва, боска, о, врати. Към, ко правиш, е, човек? Кисти сработи. И нали, в един момент, okay аз не трябва да му се рани Аз знам откъде идва е това нещо и, и какъв е, нали, какъв е, а, откъде идва Каква е, таза, какво, е да? причината? Разумеш ме, в ме, окей, човек, не мога така да, да, така, окей, ти взел този избор. А, а, аз съм, аз съм а, окей с това, нали, но тая промяна, ние не искаме да, нали, да сме част от нея. Нали, да... Така че трябва, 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 хората да ги знаят тия работа, да ги имат привед, нали, че. Така точно нали, това създаване на този образ, на тази форма ти трябва да я поддържаш после ако да връщаш единствено и само на стероиди и не е много приятно, не е много приятно. Да и това, което казваш за зависимостта, нали, тя не е, е, е как да кажем... Кат като наркотика, хирур... да, хирур... да, хирур... хирур... да, като ли като кокаина. Да, ти нямаш това... физически тялото ти нали, да, да изпитва някой или психиката да ти променя, нали, което казваш няма го като нали, диагноза така да кажем. Но чисто тук вече отиваме на хора, които не развиват психиката си, нали? Псих... нали егото си, нали? С, -с, с развитие с годините, нали? Човек трябва да развива и психиката си, не само физиката. И когато не я развива, а е останал на ниво високо его на 18 години, нали? Което са масово хората. И те много бизнеси се осланят точно на това нещо, нали? Че хората не се развиват, нали? Психиката. И случая също и с стероидите. Продължава се да. до безкрай. Да, и казахме за развитието. Нали? Ти, ти спомена за развитието. Лек по леко отиваме към една тема, която е така доста интересна за мен. Как човек да се развива психиката? Как човек да бъде по-добра версия на себе си? Кавички, клише, което чуваме редовно, но това е истина. Нали? Как, как, освен тялото, да развиваме и психиката си, според мен това е познанието. Нали, човек трябва да се интересува и да, да учи интересни неща. А къде са тези интересни неща? Идваме на този момент и на името на нашия подкаст, което е Джимон да. Букс. И тези неща именно са в а, книгите и аз наистина съм установил, че а, те е много помагат, защото това, което наблюдавам, мите е, че а, да, окей, okay, интернет, страхотни неща, човек му да урочи от, от интернет, Обучение, работа наистина визуализацията, човек виждайки нещо и чувайки го, между другото това е едно от нещата на подкаста, нали? защото аудиоподкаста е нещо, което ти само чуват, не можеш да видиш. Нали? Това, което казваме в момента, че нали, видейки човек доста по-добре възприема нещата, но независимо от това, моите наблюдения са за всички успешни хора, които аз по някакъв начин се докосна към тяхната работа ам, и се уча от тях и четичат. Yes, всъщност книгата, като книга, като хартиен носител, дори не говорим за а, Kindle ностерите като електронни книги, те се още се присъстват в нашия живот и успелите хора, Четат много. А, те си служат с тях. Да. Али, не само това, те пишат книги, нали? така нататък. Но, да въпросът ми е, какво мислиш за книгата и как, а, каква част тя е от твоя живот? Ами, а, така да отговоря на въпроса нали, за развитието според мен е комплексно. Първото нещо е, поне при мен е така, нали, такива рол нали, хора, на които се възхищавам, на работата им, на визията им, на това как обществото ги приема, как те се отнасят към хората, нали, такива хора. Следващото са книгите. Нали. Аз говоря за един, едно паралелно обучение, така да кажем. Нали, хората, на които се възхищавам, наблюдавам, защото много може да научи, аз трябва да ти кажа, че са че в годините, в които съм се занимавал с персонални тренировки физически, аз съм имал двама-трима клиента и така... Нали, аз и до ден днешен поддържам контакт с тях, от които те са ми плащали за тренировка, но е трябвало аз да им плащам. И то двойна цена, защото аз от тях съм научил толкова много, че а, за живота, че това са безценни неща. Нали, и хората са ми ги предали от своя опит, защото са били добронамерени нали, към мен. И а, първо хората. Второто са книгите ми. Като казвам книги, нямам пред, нали, нямам пред някакви художествени романи. Говоря си направо един вид учебници нали, за психология, автобиографии. Аз съм последно, бъ, сигурно 10-12 вече, събраха на сериозни хора автобиографии ти четеше, виждаш човека какво му е отношението към... Е, то от най-низкото стъпало да ти е подредено вкъщи, да си добре облечен, добре да изглеждаш, отношението ти към продукта, който създаваш или услугата, всичко е навързано. Нали, и подкастите. Това е нещо, което вече от година и аз за ти като ми каза, че правиш такова нещо, аз изключително много се зарадвах, че имаме български вариант на това нещо. Нали, аз гледам на световни такива нали, водищи или как да кажа и ги слушам редовно, защото преди, примерно, пътувам с колата някъде 4 часа, примерно, и слушам музика. Не? Сега си пускам такова нещо и го слушам през целия път и, и ти от тези часове ти толкова много научаваш от гостите им, от техните разсъждения, защото а, забелязвам, че без значение човек в каква сфера е професионалист, горе-долу качествата са едни и същи, които притежава и на работната му етика. Това е. Да, а, да а, това е хубавото на подкаста, че може да го слушаш по всяко време, когато искаш. Кофтото е, че не можеш да виждаш неща, нали? което. А, и, да. well, има, има, има преимущества, има недостатъци, но. Връщам uh, с тези хора, които са учили лимити, те, те са дошли при теб и ти си ги тренирал, но uh, много е важно човек да бъде отворен. Да бъде отворен към познанието и учителът, когато ти си готов, учителът сам идва. В смисъл, ти си научил неща, но ти си бил подготвен, ти си бил готов да поемеш това познание от много тях. Много... Ти си го поискал. Когато, да, когато помощта идва не поискана. И ти трябва да даваш на някакви съвети на някой, който не ти е поискал твоята помощ, защото не е готов да я поиска тази помощ. Тогава ти вредиш и на него, защото той не е готов. Той трябва да извърви пътя, докато се осъзнае да почне да задава въпроси да търси своите учители. Точно така. И, а, и, и не е хубаво и за тебе от тая гледна точка, а, нали? но а, това, което иска, ти си бил готов човек, ти си бил готов и си искал да, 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 да поемеш... Това познание шо. от тия хора. Точно. Защото а, трябва да бъдем отворени човек. Аз а, гледам по всяко едно време, дори хора от по Аз, също, както ти казали, те са ми клиенти вместо аз глюча те, те мен да. А, аз съм имал, идват хора при мен, много по-малки от мен, човек. Аз съм на 46-47 и аз с удоволствие гледам ги така и не мога да Но те тези хора, колко са успешни в дадено си и уча от тях, нали му разбираш? Из, Извинявай, че те прекъсвам, да. много си прав за това. Но това, което казваш, може да го направи само човек, който се е натиснал егото, който се е преодолял. Защото ти, ако, ако егото ти е много по-високо от теб, ти никога няма да чуеш по-малкия или по... Никога няма да го чуеш. И ето това говори за развитие, нали? Да, да. Се надяваме. Но, интересни са нещата. Интересни са, много. нещата. интересни са нещата. И се заслужава човек, нали, през този житейски опит да се среща с хора, да комуникира, да, да учи неща, О. в никакъв случай да не се ограничава, защото, примерно, нали, окей, okay, казваме, не, нека да си добър, но нещо му е с най-добре. Да, окей, okay, но има много други интересни неща, които са около нас и заслужава човек да, да прочете, да научи и, и това допълнително ти дава една интелигентност. А, не за пред хората, да, емоционална интелигентност, която Крайна сметка, ти помага страшно много. Има, по тая тема, а, аз съм взимал от, примерно, за начин на работа, за, а, за други разсъждения, да, както казваш, за живота от хора, които са, направо казвам, много прости хора. Нали? Много да, супер ограничени, обаче те са стигнали до някакво прозрение в живота си по някаква причина. И, и, ти можеш да го вземеш. Нали? Може да го вземеш, разбира да. се. Да, това е, а те са е... на ниво, много ниско ниво, нали? Чисто. Да. Нали, но... да, ако някой нищо направи при теб, е наистина, е, е наистина, е, добро, но защо не? Защо не нали си отворен да, нали, да го вземеш? Да. А, и така. Но, мо интересни са темите. ти. Ми ти кажи ми някоя книжка така на която се прочел, която наистина ти останала много така в съзнанието. И... Не, ми от, трябва да ти кажа от всички книги които съм прочел. Сега се завърших на Стив Джобс автобиографията, нали? но, но, от всички книги, които съм прочел на Арно от автобиографията Зол за е нещо, което три пъти я минах. Аз така го обяснявам някой, като ми каже хубава ли е, казвам четеш и се чувстваш виновен, че спиш. Нали? Той то, то е такава енергия ти предава дори през средовете, че ти се чувстваш вино, че днес си спал примерно 6 часа, давай да спим 2 часа и да вършим нещо, нали. няма така личност, такъв мотор. Голяма работа, аз между другото не съм вече лошчи, но така, ти. И, така или иначе да, ще я прочита. Между другото, човек, аз видях Арнолд само за 2 минутки, а, когато бях в МЕКА и Арнолд влезе, човек, да разбереш колко е наистина е енергията на Арнолд. И хората ми казват, виждал ли си Арнолд? Аз казвам, не, не съм. Месеж дойде след 5 минути. Иска да снимат една реклама. Аз към Мука и ще остана нали, да гледам. по време, Аронт не беше станал още губернатор. Това е 2000-2000-та година. 2000-та година, може би, да. И... А... Спира е един джип. все нормален. Естествено, е Аронт скъза нали, за в залата. С двама охранители, нали? Мисля, като кажа охранители, съвсем така възпитани култури момчета, но лечи нали, че беше нали, охрана. Значи, Gold, в Венес Голд Джим е една огромна зала, може би към 3000 квадрата. Нали? И вътре тренират по всяко едно време. Нали? Вътре има някакви хора. Нали? Така, някакви хора, освен нормалните трениращи, вътре постоянно има нали, артисти, звезди, борци, кичисти, всякакви разъж. Борен пункт. Да, тоското като влезе в залата. Всички спряха да тренират. Разбираш, ма. Спряха да, да. тренират. Кой който прави, просто всеки остави уреда, застана мирно, направи така с прайса, обърна се към него и почва го поздравява, Само че ли е Господ, разбираш? И само здравя, здравярно, здраве, само това се чуеш, нали? Той мина да. през цялата зала и някъде навътре очи, нали, да правят а, някакъв къмръш, снимаха. И направо това уникален момент, човек, който няма го забравя, наистина огромна енергия. Направо всички просто унимяха в залата. Е, сега търхвам като ми го говориш. Да, е, е, е. и наистина това са хора, които са а, нали, ще не останат а, така едни емоции, които ще, ще меси, че ме си, ти знаеш ли едно време, човек ти Конан Варварен, аз сега скоро гледах снимки по повод на Леброн Джеймс, а, сега би един рекорд на... на, на Карим На, не, мисля, че... Би, да, на Кар, на, Карим, на Карим точките, да, ами на... да, а той нали играеше в Колан Варварена. Той... Карим, да, Кар, да. точно така. Да. И нали там има една снимка Арнолд с Кариме с оня другия кичиста. Андрей Гиганта там. Да, да. и също време нали, сега дават Леброн с Арнолд в залата и с неговата пратика, даже казаха, че mm -hmm. някаква е известна там. И нали, двете снимки са поставени, аз спомнях, нали, Кон, човек, това Кон, Варварина, това, това, беше, това бяха филмите, които мотивираха нас едно време да влизаме в залата. Кон, сме го гледали, човек, на пиратски касети направо пъти, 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 пъти. Хиляди пъти, нали. Това наистина не е надъхвало, нали? Да, да влизаме и да тренираме, нали? Точно от а, формата на Арон тогава. И аз се замислям сега, като говориш, нали? Тогава, а, за, нали? залите и ти бизнес, то не е имал бизнес в това нещо, нали? Реално. И до в момента, каква е индустрия? Какво? Нали? От там, какво е създал той? Нали? Част, нали? Той е един от, нали? Но. А... Много работи са тръгнали от тогава, много работи, къде за добре, къде за, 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 зле, нали? Те в а, а, индустриите по някой път а, нали, не, не, винаги са тръгвали в правилната посока, т.е. за доброто на хората, но а, много, голяма, много голямо влияние, много голямо влияние. Така, голям човек, голям човек. Да. И така, мити, ти преди няколко години изобрети едно нещо, което, в смисъл това не е нещо ново в, в, нали, в света, но направи много интересен продукт, а, който беше въстечно масло с протеин вътре. И моите спомнят са, че ти беше един от първите хора в България, който направи това нещо. Не само въстечно масло, но и точно тази интересна идея въстъчно масло с протеин вътре. Остана как върви този продукт? Ами... Както, както всяко ново нещо, а, нали, първо имаше един бум, понеже беше абсолютно нов продукт. Да, даже тогава в света имаше само още една фирма, която нали, по тази технология смесваше протеина нали, с въстъчното, нали, слешниково масло. Нали, то по специална технология се смесва, за да стане тая хомогенна смес. И а, в последствие вече пазара се е залял от такъв тип продукти, но по-скоро натуралните, така с протеин в Европа и света са появиха още 3-4 фирми, има сега в Америка една много известна. И а, аз както, както всяко ново начинание трябваше се време нали, да се развият нещата и в момента съм доволен, даже започнахме в Румъния, в Гърция да продаваме, нали, не само България. Да, вървят се нещата. Аз а, смятам, че всяко нещо с времето си става, човек като се научи на <laughs> уроците. Ами че, каква ти е била идеята, която създаваш този продукт? Какво си искал? Какво, каква е... Окей, okay, тук не говорим за, нали, за печалба и за пари. Мисълта ми какво, какво е... Какво, те мотивира да, да създадеш точно този, този продукт? Ами, знаеш, много интересно. Аз, нали, сега вече съм ги чел в книгите, че Нали, не е окей човек да прави нещо за пари, а да го прави от страсти. Нали, те парите малко или много идват в някакъв момент. Нали, малко или повече тис, нали, идват. А, аз този продукт съм го създал, както и други, които бяха неуспешни специално за продаване, но този остана. Съм го създал по време на диета, когато съм бил много гладен, нали, защото тогава диетите не бяха като сега. Нали, тогава си, това си беше баш глад. Аз мога да дам пример за първата си подготовка 2010 година която наскоро съм си говорил с моите приятели, които сме пазили такъв тип диета, че в момента не знам какъв стимул трябва да имам, за да го издържа това нещо. Значи давам ти пример, това са 3 месеца, в които аз съм ял по килограми 200 пилешко на ден с вода. Това е. Няма зеленчуци, няма мазнина, няма въглехидрат. Там ако на 10 на ден е хапна една шепа въглехидрат и това е страх да не задържиш мазените. нали? припадаш на пътеката, ставаш, продължаваш, това са тренировки дворазови, работата ти през деня в зал. нали, всички други, нали, представяш си за какво става, просто това е, е имам спомени как съм на пътеката, падам и, до там, нали, да, <сил> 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 то да не говорим е чисто здравословно, нали, какво си причиняваш, но това бяха такива брутални гладове, които не знам на какъв стимул съм имал да ги, за да ги изкарам. И, и в тия дни на голям глад ти идват нали, различни идеи. И тогава съм го измислил. Сега, между другото, нов продукт направих шоколад, който да е само с полезни мазнини, без въглехидрати, полезни мазнини и белтъчини. И тук тестовете минаха и предполагам, че от другия месец живот и здраве ще мога вече да пусна първите бройки. Пребрава много добре. Звучи много добре. Следващия път, Мерси. като дойдеш, ще донесеш да го пробваме, да, да го тестваме. Да, много добре. Виж как са да. раждат нещата, когато човек нали, точно има нужда, няма това нещо. Нали, приемно, да. Ти го създаваш много добре. А много така, ти пожелавам много голям успех в тези, в този нов продукт, да се наложи добре, както и за стария, за фастачуното масло. Освен това, искам да ти пожелая Uh, много успехи в uh, професионалното ти развитие, като тренер най-вече, успех на веб-сайта. Ние ще го споменем. разбира се, долу, uh, в uh, самия подкаст. Бъди здрав, човек, бъди здрав, бъди силен. Uh, давай на клиентите си наистина, бъди коректен с тях, уважавай ги uh, и нещата ще бъдат ОК. Благодаря ти много, че гостува при мен в подкаста, скоро чакаме. А, нашия друг а, градски дадори, Димо Бенев, небезизвестният не <laughs> не <безизвестния. laughs> да, да, да. Димо Бенев, скоро ще с него ще се верим, очаквам го с много голямо нетърпение. С Супер той е много интересни неща, ще каже, аз искам много да ти благодаря. Нали, и първо и да те поздравя за на това, си говорихме преди да започнем на... да записваме нали, разговор между нас, че като идвах при тебе преди може би две години, Нали, тук да тренирам имахме някакви идеи. Видях на какво ниво нали, и, и, залата. Сега идвам и виждам вече пъти подобрена с нови помещения, нали, с тук подкаст, който правиш. С... Изобщо аз много се радвам за хората, които се развиват. И затова съм ти много благодарен, нали, че ми гласува доверие и ми се обади. И ти пожелаваме на тебе да си здрав и друго, ни освен да. В смисъл, хората, като си гонят нещата, освен здраве, нищо друго не, ни не трябва. Те нещата се случват. Благодаря ти, те, Точно това е страстта човек и е, когато човек е гони, нали, има желание и всичко, се случва. Няма как да не стане. Сега, между другото, има, ако не е в правилната посока, нали? но, да. но енергията, но, но така е, лям, че правим това, което е, ток... смятаме, смятаме, че трябва да так... правим. Така е, но и тук нали, никой не е казал, че е лесно. Нали, нали спираш един-два пъти, проваляш се и това е. Нали, ако ако е лесно човек да се развива, всеки ще вижда. Да. да. Мите, благодаря, че още един път, братле. А, това няма да бъде последния разговор. Пак се верен, Живот и здраве. След благодаря. известно време, бъди здрав и до следващия път. Благодаря. Супер. И така, хора, изключително съм ви благодарен, че и днес отделихте от вашето ценно време да слушате нашия подкаст. Ако това шоу ви е харесало, моля, да споделете го с вашите приятели, защото по този начин ще ни помогнете то да достига до повече хора. Всички епизоди на нашия шоу може да намерите на нашата толкова лесно запомнена страница gimonbooks.com. Благодаря и хора! До следващия път!